Какво става, приятели? Значи намираме се на Бузлуджа. Цяла банда, като едно време. Както виж на язовира, преди ще покажа една снимка, ако я намеря. И те. Не дали му да покажа Иван какво прави. Цял ден бачка, уморен. Се прибира 2 часа през нощта. Има кеф много тази музика, ама какво да правим? Готвено е пак така из природата. Значи продължаваме влога. Его Цанко забрави някакви работи. Иван е така точно през сцената. Няма никаква дирите, всички са подготвени, палатки, раници, барбекюта, цигани. Лайк, сабскрайб. Пасонера. Емо най-добре. Ево. Малко, чакай, има позмери. Малко джунгара. Който има Цанко обясни на хората, които въобще не знаят който има, брат. Батерия, братче. Материя? Така. Аз имам и от другия вид батерия, където произвежда Илон Мъск. Само секунда да ви покажа. A few moments later. Окътнем ти. Не, ще ма баннат за кой път пореден, брат. Момчета, това представлява лагера. Много палатки. Сега отиваме нагоре към техносцената, защото тук не мога да занимавам да слушам повече дръмен бейс. Не, че е лошо, ама брат, аз съм създаден за техно. И така. Значи, продължаваме влога. Доста наляво сме, вика единия. Ево. Момчетата. Наляво, надясно, никой не знае къде. Сега ми към чинията на Бузлуджа. В момента. Момчета, стигнахме на чинията. Арева, де вика, гледай го, вика. За какво забрави началника пак тя? Гледай го, това пък с бюна му стана.